Здравейте! Ако чистенето вкъщи не е едно от най-любимите ви занимания, но ви се налага да го правите от време на време, то това вероятно ще е най-полезното видео, което ще изгледате днес. Защото в рамките на няколко минути ще ви покажем как да намалите времето и усилията, прекарани в чистене на подове и всякакви настилки вкъщи наполовина. В тази кратка презентация ще ви покажем още как да почистите стъклени парченца от всяка твърда подова настилка, така че да няма опасност някой случайно да се пореже на тях. Ще ви покажем също как най-лесно да почистите косми, мъхове, трохи, прах и други дребни боклуци, които упорито са се вплели в килима. Както знаем, прахосмокачките не винаги са най-доброто решение. Ще ви покажем също така как да почистите засъхнали и мазни петна от пода, плочките в банята и прозорците, без да е нужно да използвате какъвто и да е препарат. И не на последно място, за собствениците на домашни любимци ще ви покажем как да изчистите космите и дребните мъхове от дрехите, дивана и мебелите. За целта сме поканили нашият специалист по почистването Александър. Здравей, Сашо! Здравей, Дени! Какво си ни подготвил днес? Много съм развълнувана. Подготвил съм ви една кратка демонстрация на тази невероятна гумена метла Wonder Broom, с която съм сигурен, че ще изума повечето хора от вас, особено ако я виждат за пръв път. Да, наистина! Ако до този момент не сте виждали или не сте използвали гумена метла, изчакайте презентацията и ще видите колко ефективна е всъщност. Абсолютно! В общи линии има някои неща, които различават гумените метли от обикновените и сега ще ви ги покажа. Всъщност, Дени, ти знаеш ли, че фризьорските салони ги използват за да оберат космите след подстригване? Пекарните ги използват за да съберат захар, брашно, сол, хотелите, ресторантите ги използват и какво ли още не. И причината за това е много проста. Всъщност причините са няколко. Първо, гумата е от изключително здрава материя и много трудно се захабява. С нея лесно може да метеш, чистиш, бършиш, дори търкаш пода без да го нараниш. Но стига сме говорили, нека да се захващаме за работа. Да, нека да видим как работи, много съм любопитна. Ще започнем с нещо лесно. Когато говорим за гладки повърхности, е необходимо да се направи само едно леко движение отгоре на мърсотията и целият буклук се е събрал в права линия. Причината за това е, че когато ползваме Wonder Broom, гумените чечици в метлата се събират на едно, образувайки преграда на практика, през която не може да премине нищо. От своя страна, широките гумени ленти отпред на метлата се грижат да съберат и най-фините частици мърсотия. Страхотно! Ето виж отново. Поставяме едно гладко движение и цялата мърсотия е събрана. Чудесно! Но нека да минем към нещо по-сложно. Тук сме подготвили един килим пълен с косми. Малко сме прекалили с мърсотията, но това е с цел демонстрация. Да. Ако трябва да сме честни, обикновена метла според теб ще може ли да го изчисти това нещо? Не, в никакъв случай. А дори и прахосмокачката би се затруднила с такава мърсотия. Гумата от своя страна прекъсва статичното електричество на косъма с килима и са необходими малки, леки, четкащи движения, за да се събере цялата мърсотия. Обърни внимание, когато ставаше въпрос за гладка повърхност, беше необходимо просто едно движение, за да събереме цялата мърсотия. Да. При килимите обаче едно движение би разнесло само мърсотията и няма да я събере. Затова пак повтарям, малки, кратки, леки, четкащи движения, това работи в случая. Страхотно, слушайте съветите на Сашо, той знае най-добре. А сега ще ти покажа нещо наистина впечатляващо. Случва ли ти се вкъщи да изпуснеш нещо стъклено на пода? Кружка, чаша, купа или каквото и да е било друго? Да, постоянно. Моите ръце са едни такива гумени. Не е заради гумените ръце, не се притеснявай, моля те да се стира и за малко на всеки се случва. Виж сега какво става. Проблемът обаче при стъклата е, че когато попаднат на улеите между прочките, е изключително трудно да бъдат събрани с обикновена метла. Ти би ли се разхождала тук боса, ако си замела с обикновена метла? Не, в никакъв случай. Искам да ти покажа Wonder Broom на какво е способен. Само едно движение е абсолютно достатъчно да събере абсолютно всички стъкълца, дори и между улеите. Страхотно! Сега вече можеш да ходиш боса колкото си поискаш. А какво правиш, Дени, когато се сблъскаш с засъхнала мърсотия или петна по някоя повърхност? Не знам, напръскам за 30 минути с препарат, излизам от апартамента, за да не вдишвам миризмите и после се връщам и търкам да припадък. Това вече не е необходимо. С Wonder Broom е нужно само да напръскаш петното с вода или с желание от теб препарат, след което търкаш, докато петното не изчезне. Обръщаш метлата и използваш градената чистачка отпред, за да събереш излишната течност. Само едно движение,
Всичко е събрано. Дръжката на Wonder Broom е изключително лесна за регулиране, което я прави подходяща за чистенето на прозорците в къщи. С нея може лесно да почистите почките в банята. Аз лично я използвам за почистване на моя личен автомобил. През зимата събирам снега с него. В общи линии Wonder Broom е един прекрасен и универсален и достъпен уред, който съм сигурен, че всички ще му допаднат. Страхотно, Сашо, благодарим ти за прекрасната презентация. Уредът е наистина прекрасен. Само да кажем, че цената на Wonder Broom е 29 лева и 95 стотинки и както видяхме от презентацията си струва всяка една похарчена стотинка. Това струва между 10 и 15 лева в магазините и издържа колко? Седмица-две преди да се напълни с боклуци и във всякакви други мръсотии. Това струва 30 лева, не може да го намерите в магазините, издържа с години и може да се мие след всяка употреба, защото е направена от гума. Какво да ви кажа, тази метла просто няма база за сравнение. Само да кажа, ние от най-добрите оферти.bg ви даваме 60-дневен срок, за да изпробвате продукта и да се уверите, че Wonder Broom е наистина това, което ви показахме. Ако през следващите 60 дни вие не останете доволни от метлата, само ни се обаждате и ние ви връщаме парите без излишни въпроси и никакво увъртане. Вау, не знам имате ли друга причина в момента да не си поръчате Wonder Broom. Ами тогава какво чакате? Направете го сега! И още нещо. Количествата са ограничени и със сигурност няма да има за всички от вас. Затова, който пръв поръча, първи ще получи. Ние поемаме целия риск по поръчката, за да няма причина да не пробвате Wonder Broom още сега. За вас остават само ползите от този продукт. Уверяваме ви, че ще останете очаровани. Ето как може да поръчате. Просто натиснете някой от бутоните за поръчка по-долу на тази страница. Кажете ни къде желаете да изпратим продукта и как желаете да заплатите за него с карта или с наложен платеж и до няколко дни той ще бъде при вас.